на хубави костюми. Наслаждавахме се на много танци. Благодаря ви, че бяхте тук. Благодаря на журито, което така компетентно отсъди наградите и всички си тръгнаха много щастливи. До нови срещи за следващата година. Благодаря ви отново. Благодаря ви, Борис Данчев. Благодаря на тези прекрасни млади момичета и момчета, които танцуваха и водиха цялата програма. От сърце ви благодаря! А сега за вас ще пее Радафина Пътлешкова. Чи живеш?